Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пичи! Аз съм Преслав Теотритиванов. Миналият път започнахме тази супер яка CTM карта. Минахме 4 от общо 16 нива. Минахме паркур. Момент, може да щупим бутоните, за да не се бъркаме. Минахме арената. Минахме, момент, трябва да го направя на Peaceful. Забравих. На Peaceful. Минахме Anvil Fall-а. Минахме бос файта и мисля, че това са нещата, които минахме. Просто искам да не ги бъркам, искам тук си отворя едно местенце за тези хубави бутончета, за да мога да ги слагам. Така имаме Survival, Find the Button, Quiz, Puzzle, Maze, Dungeon, Dropper, Story Adventure, Adventure, Archery, Speedrun, Escape. Нека да направим арчерито. Арчерито ми харесва като идея. Имам си лък, благодаря. Само това ли е? Момент, едно по-надолу. Може малко по-надолу. А така, о, добре. Не е само едно. Радвам се, че не е само едно. Ако беше само едно, щеше да е малко disappointing. Това е накриво и ниско. Трябва да е някак ето така. Да, горе-долу нещо такова трябва да е, но... Стрелите имат много кик. Я чакайте да си го прехвърля малко по-насам. Да видя къде точно тият стрели. Така, това е много ниско. Това киква насам. Това също е късо, значи трябва да стрелям някак така. Но не виждам самите стрели. Това е големия проблем. Буквално трябва да стрелям на произвола на съдбата. А, горе-долу е това е. Предполагам, че ако стрелям така... Мисля, че са една идея по-високи. Ако стрелям така, е въпрос на време да ми върже. Оп, една идея по-нависоко. Ето така. Така знам, че мога да оцеля бутона, просто стрелата трябва да... Отскочи по перфектния начин, може би една идея надолу, малко по-така. Това падна съвсем малко по-ниско, това падна малко ниско, ето така. Проблема на стрелянето с око толкова далеко е, че стрелата никога не отива два пъти на едно и също място. Което означава, че трябва да ни върже. Да, е това трябва да стане, момент, само си направя FOV-то е 90. Трябва да ни върже, това е единственото нещо. Така махаме арчерито. Добро ниво. Слагаме червената вълнушка. Survival, find the button, quiz. Аре, quiz-а да направим. Quiz-овете са интересни. Пример, влез лявата, после излез, влез дясната, за да разбереш как става. Тъй вярно, добре. Така, 1 плюс 1 по 0 е равно на 1. Да. Така. Колко абонати има Пресли? Пресли има точно 61 700 абонати. Но предполагам, че по-скоро 55 000, защото мапа е малко по-стар. Колко е 8,4 минус 8,41 минус 0,01? Точно така. Право ти мина въпросите. Ма то беше математика. Аз съм като F1 спринтевата. Мразвам математика, но обичам да рапирам. Нали знаеш? Не ми дай математика, това е BM. Това е по-зле от паркур. Имаме Survival, имаме Puzzle, имаме Maze, имаме Dungeon. За Dungeon-а мисля, че трябва да бъда на някакво difficulty. Може би не. Може би трябва да съм на Peaceful. На Peaceful. Това е някакъв Redstone Puzzle по-скоро, си мисля аз. Изглежда като Redstone Puzzle. Тук отворих нещо. Аха, трябва да си отворя пътя или нещо такова. Я да видим. Ако това го цъкна пак. Онова затваря ли се? Не се. Сега трябва да видим какво аджеба има тук. Тук има нещо. Може би това е вратата, която отваряме. Това изглежда като вратата, която отваряме. Я сега да го цъкнем. Да видим той ли е то. Кто е той? Що е то? Бум. Тук скокчето беше ето така. О, изненада, вратата е отворена. И имаме вълна. Дънжън. Минахме дънжън. Найс. Слагаме. Това тук ли е? Тук е. Найс. Така. Дропър. Знам, че всички искате дропъра. Заповядайте дропъра. Хе-хе-хе. Това не изглежда като труден дропър. За една брой... Опа, момент. Дропър, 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 дойде.
Дали ще успеем да го минем от втори опит поне? Ковнах се леко. Къде е дропера? Дропер, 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 дропер! Ковнах се съвсем леко. Чист дропер. Бум. Въпреки това умрях два пъти. Предполагам, че това е забавното нещо на дропера, да се щупваш от смърт. Така, ето го лилавото нещо тук. Сега имаме survival. Дайте ще направим survival. Целта тук е да щупиш обсидиена. Има едно правило, не чупи кварца. Окей! О, трябва да си направя cobblestone генератор. Ау, гледайте, гледайте. Яка работа, ево, ево, ево. Има едно правило, не чупи кварца. Окей. Окей, броски. Те е вярно. Гледам в момента Clippers срещу Детройт и се разцепвам. Clippers са вкарали 80 точки. Е така, за 3 четвърти. Бати буговете. Така, сега ще направим cobblestone генератора. Така. Ще направим wooden пика. Е да направим wooden пика. Ето го wooden пика. Първо така. 1, 2, 3, 4. Така, така. Слагаме тези работи тук. Ето го wooden пика. Опа, не dirt пик. Dirt пик не се прави. Единственото, което се опасяваме, че така направим cobblestone генератора, лавата ще търпи, ще касира смърт. Затова ще го вдигна с едно блокче. Ще си направя този. Как се нарича? Sky Factory Cobble генератора. Колко ме е яд за Sky Factory света ни? Колко ме е яд за Sky Factory света ни? Как го изтрих? Пълен дебил. Пълен, абсолютно пълен дебил. Нямам право така да ги трия. Сега трябват ни 3 бройки. Давай да, по-бързо ставай. 3 бройки кобъл. 3 кобълстоните. Имам 60 кусор процента шанс да взема кобалито. Кобълстонито. Играта ме троли. Вау! Ето го кобълстонито. Сега правим моментално кирката, която е каменната кирка. Къде ни е металът обаче? Така, да видим какво имаме. Имаме торчове, окей. Имаме дърво, имаме мушруми. Къде ни е? А, ето го желязото, боже. Ама ние има и... Малко съм ретард аз. Така, тръгвам. Сделам cobblestone генератора, всичко как си трябва, пичуи. Общо взето знаете от тук как стават нещата. Няма смисъл да ви ги показвам подробно. Събираме общо 8 кобъл, за да си направим един фърнес. Имаме дърво, с което започваме да смелтим работите. Също така имаме тази кирка. И имаме още малко дърво, за да досмелтим нещата. И когато желязото е смелтнато, си правим металната кирка, която ни позволява да откопаваме диамантите, от които ни трябват общо 3, които предполагам, че трябва да си ги намеря. Подсказва ни мапмейкъра. Казва ни, намери си диамантите. Ето го третия ни диамант. X-ray-ът е факт. И с тази диамантена кирка ние можем преспокойно да си тропнем обсидиана до края и да си цъкнем бутоня. Защото любимото ни нещо е да си цъкаме бутоня. След това си взимаме вълната, отиваме в оверворлда, плъкваме вълната там където трябва, слагаме всички тези неща на заден план. Трябва да почна да ги изфърлям вече, защото почнаха да прекаляват. Твърде много място вземат в инвентаря. Може да си сложим крави за компания. Но не мисля, че нещо друго ни трябва, така, освен бутоните, които си пазя. Така, минахме survival-а. Сега има find the button. Ще направим find the button-а. О, не! Не излизи от каменната ограда, това е единственото условие. Окей, шефе! Това е селчак. И той гъднярски е скрил някъде бутон. Както знаем от find the button-ите, по принцип, бутоните се крият близо до стените, така че ще огледам дали има къде близо до стената да бъде поставен този бутон. Нещо, което изглежда странно, нещо нередно. По-скоро не. По-скоро всичко е както трябва да бъде. Искам да прегледам тези две съмнително стоящи една до друга черкви.
Може би бутонът се крие някъде на високото. Може би е прикрит някъде тук. Някъде е скрит. Определен. Може би ето тук. Команд блок. Не виждам команд блока. Не, господине, тук няма команд блок. Нашите датчици не отчитат команд блок. И отчитат вярно, че няма такъв. Другия вариант е да бъде на земята някъде. Или може би ето тук. Но пък то ще си личи, ако има специално място за команд блока. Направено някъде тук. Така че се оглеждаме за това. Да, ще видим тази къща. Ето тук. Опа! Хе-хе. Не е това бутона. Моя грешка. Не исках така да го цъкна. Не изглежда и тук да има място, на което умело е прикрит команд блок. Библиотеката. Библиотеката също не изглежда съмнително. Покривът е точно какъвто го познаваме. Тук вече бяхме. Бяхме тук, да. Добре, окей, значи бутонът е скрит по малко по хакерски начин. Което означава, че на мен ми трябва известно време да го потърся и като го Тук може би? Не изглежда и тук да е. Аз сега нямам как да изляза. Добре, аз ще намеря бутона и ще се върнем. Печо и посмъртно не мога да открия бутона. Отивам да се самоубия. Просто защото ще се върнем по-нататък тук. Но нямам никаква идея. Напишете в коментарите дали сте видяли ту скопче някъде. Не искам писва. Искам да нарегенвам кръв. Ей, сега няма да се отрепа от втори път. О, не. Печо, и за съжаление не успях да намеря бутона. Нямам никаква идея къде е. Така че ще се върнем в началото. Ще намерим бутона в последствие. Май си изхвърлих храната някъде тук. Не съм я изхвърлил никъде. Оставил съм я в съндъка, което е хубаво. Да, ще мога да си я взема, тези неща не ми трябват. Махайте се неща. И ще минем едно последно нещо преди да приключим епизодът. Епизода, не епизодът, не ме цитирайте грешно. Ще отидем в... ескейпа. Предполагам, че трябва да избягаме от пирамидата някак. Нямам идея, никой не съм виждал такова ескейп. То ме притеснява. Караме... трябва ни да намерим редстоун. Подобно е на дънджена. Сега, къде може да се крие? Трипуайър някъде, може би? Чакайте да изнамерим. Внимателно да гледаме отгоре. Гледаме за бутони. Някъде скрито. Аха! Вижте го мазното! Ето, това не ми беше проблем да го намеря. Това не ми беше проблем да го намеря, пичо, и с това приключва втория ни епизод от тази карта. Супер много ме кефи. Надявам се да ви е харесал, защото аз за вас бях Преславите от Ритмира в хиляди сърца. Ще се видим скоро и до скоро. Харесайте и се абонирайте. Чао, чао!